най-мекият и пухкав тутманик на конци, ароматен, със свинска маса. Останете до края, за да видите как да си го приготвите. В купа ще си изсипя 200 мл топло мляко, разбира се, количествата ще ги има под видеото. 20 грама прясна мая, 1 чайна лъжичка захар. Ще разбъркам и ще оставя маята покрита за 10 минути, за да се активира. След като се активирала маята, тук съм отделила 30 грама мас и 30 грама масло, които ще разтопя. Разбира се, може да използвате и само масло, ако желаете. Добавям 1 яйце, 1 чайна лъжичка сол. Разбърквам леко течните съставки. Избрах това брашно, което ми препоръчаха, за първи път ще го използвам, с високо съдържание на белтък. Започвам постепенно да добавям към течните съставки от брашното. След като вече трудно се меси с лъжицата, започвам да го меся с ръка в купата. И сега ще го доумеся на плота за още около 5 минути. Сега в купата, в която месих, ще сложа олио, ще намазня купата и ще сложа тестото да втаса за около час на топло, покрито с кърпа. Ще пека в такава тавичка с диаметър 26 см, покрита с хартия за печене. Ще я намажа с мас. Разбира се, мастта в рецептата може да замените с масло. За плънката чуквам 1 яйце, 50 грама разтопена мас, разбърквам яйцето с мастта и ще натруша 300 грама сирене. Разбърквам до хомогенна смес. Ако ви харесват рецептите ми, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Тестото вече е втасало след 1 час. Сега ще го разделя на 3 равни части. Моето тесто тежи около 800 грама и ще разделя на 3 части по около 270 грама. Сега всяка топка започвам да разточвам на правоъгълник с размери около 30 на 20 см. Сега добавям 1/3 от плънката и ще разстеля хубаво по листа, като ще гледам в краищата да оставя малко свободно място. Не е нужно да са перфектно разточени на правоъгълници. Ето така на листи, които ще завия на руло. Ето така внимателно завивам на стегнато руло. Ще усуча леко с ръце. Поставям в тавичката, ето така по средата. Другите части ще навия около него. Повтарям същото и с останалите 2 части тесто. Не се старайте да е перфектно, дори малко да се накъса кората, когато втаса и се изпече ще стане. Сега оставям за 30 минути да втаса повторно. Ето го вече втасалия тутманик. Сега ще го намажа с 1 разбито яйце. Вече фурната ми загрява на 180 градуса. Ще пека около 35 минути на горен и долен реотан. Ако видите, че се запича твърде много отгоре, покрийте с фолио. Ето го готовия тутманик, пекал го 35 минути, след което покрих с кърпа за 10 минути. Нека сега да го разчупим. Получил се е много мек, на конци, още е горещ, уха е на свинска маса. Получил се е страхотен.